Днес сме 1 септември 2014 и е първия ден от нашата почивка в Гърция с малкия Шушон. В момента спряхме на Коринт, за да видим известния Коринтски проток, откъдето преди са минавали всички кораби. Ето го и него. Ето го и младежа, който върви пред татко си. Много смело. В най-тясната си част е около 2 метра и нещо Коринтския проток.